Здравейте на всички! Добър ден, дами и господа! Както подозирам, на мен се пада честа да се опитам така след обяда да ви задържа будни и да ви задържа вниманието, защото, както според мен и вие смятате, е добре след обяда така една 10-минутна почивка по малката стрелка да се полегне, но ще се опитам да ви задържа вниманието максимално. Аз се казвам Иван Щерев, ще представя нашата компания Chariot Motors, която е българо-израелска компания. Ние оперираме в електромобилността, електрифициране на транспорта, като предлагаме два вида разновидности от технологична гледна точка на нашите продукти, които са ултракондензаторни и батерийни. С какво главно се различаваме от нашите конкуренти е това, че ние в България имаме ситуиран сервис, който може да прави сервизното обслужване изцяло на територията на България, да реагираме по-бързо, разбира се. Така, отивам на следващия слайд. Тук виждате малко за компанията. Alloy Technology са нашите партньори, с които разработваме ултракондензаторните електроавтобуси. Като ние с тях заедно първо разработихме първият такъв по рода си с ултракондензатор, който се използва за комерциална експлоатация в Европа. По-натам ще видите нашите проекти, които вече сме реализирали, така ще сме малко повече. Разполагаме с последно поколение електрическо задвижване, гледаме и се стремим да бъдем конкурентни на пазара в технологичното си израстване. Съвременна технология на Alloy за ултракондензаторни и за система, която съхранява енергия. Електрическия бус Chariot се сглобява на специална, висококачествена производителна линия. Една от най-големите автобусни фабрики в света, това са Higer Bus Company. Те са ситуирани в Китай, като те отделно, че произвеждат своите едноименни автобуси на Higer, те произвеждат и за Scania. Да, третата точка е ясно, че електроавтобусите те са безшумни превозни средства. Опитваме се да сме напълно конкурентни като ценова листа, имаме нулеви емисии, което отговаря напълно на европейските хомологационни сертификати и изисквания на Европейския съюз, включително стандарта E100 на устройства за съхранение за енергия, както батериите, така и ултракондензаторите. Това е нашата верига на доставки, понеже сглобката се прави както разбрахте, в Китай от Higer, но това са някои от главните компоненти и нашите доставчици. Например, Siemens ни доставят електромотора, Valeo и Sferos ни доставят климатичната система и отоплителната система, ZF са осите, Vapco имаме като доставчик на нашата спирачна система, Alloy, разбира се, ултракондензатора, Actia ни дават системата за мониторинг и контрол, защото и ние, разбира се, така гледаме към дигитализацията и това да набавяме възможно най-много информация с цел да анализираме какво се случва с нашите електробуси, ако има някъде проблем, да можем да имаме данните и ноу-хауа, който да ни помогне да го разрешим в бъдеще и това не се случва, разбира се, повече. Другите доставчици са на седалки, на шофьорска седалка и така нататък. Тук виждате едни сравнителни характеристики на ултракондензатора с батерията, като това, че повечето в зеленото, което предполага да е по-доброто, виждате с ултракондензатора, не дайте да се подлъгвате. Да, в тези параметри е по-добър ултракондензатора на батерията, със сигурност тя има своите предимства. Както виждате, първият ред е минути, време за зареждане. За нашите електроавтобуси ултракондензаторът отнема време за зареждане около 7-8 до 10 минути, зависимо от това колко е голям като капацитет. Като това се случва на зарядна инфраструктура, поставена в началото и в края на съответната линия. Батерията е за часове. Следващото е броят цикли на зареждане и разреждане, което значи живота на съответната батерия или съответния ултракондензатор. Но както може да се сетите и сами, това, че те са 10 000 до 1 милион, да, дава доста по-голяма продължителност на живота, но разреждането и зареждането е по-често, отколкото на батерията, под по-висока мощност, което, между другото, не влияе на ултракондензатора, защото технологично те са различни. Батерията е
работи на химичен процес, който съхранява енергия, доколкото ултракондензатора е електростатичен. Няма да задълбавам в тази тема. Сервизирането е минимално, гаранциите са по-големи там, както ще видите на последващи слайдове на самите ултракондензатори, защото, както виждате, живот е по-дълъг. Енергийната плътност и плътност на мощността. Това са двете главни разлики между батерията и ултракондензатора. Какво значи енергийната плътност? Тук батерията има доста по-голямо предимство, защото пробега, който осигурява и времето, за което тя отдава своята енергия, е много по-голямо. Съответно, осигурява по-голям пробег. Но от друга страна, ултракондензаторът има по-голяма плътност на мощността. Той може да отдава голямо количество мощност много бързо, съответно да бъде зареждан и разреждан много по-бързо. И това, разбира се, в съответната ситуация, в съответните общини, които предпочитат ултракондензатора, е много добре. След това отиваме на температурния диапазон на зареждане и разреждане. Това е и оперативният температурен диапазон. Отново, понеже от спецификите на самата технология на ултракондензатора по никакъв начин не се влияе от температурните и климатичните условия навън. За него няма значение дали е минус 40 или 65 градуса по Целзий, което го прави, както отиваме на следващата точка, доста сигурен. За момента не съществува абсолютно никаква вероятност от възпламенаване. Доколкото при батериите, знаем, че вече има такива случаи в Европа, във Франция имаше наскоро горящи, но от друга страна пък ние можем да ви уверим, че нашите батерийни електробуси до този момент имаме така бройка продадени, както ще разберете малко по-нататъка. Нямаме такъв проблем. Нашата Battery Management System или системата, с която менежираме батериите и събираме информация от нея е доста добра и цели да ни известява при такива проблеми. По-малък пробег, разбира се, за ултракондензатора, по-голям за батерията, по-екологичен от тази страна, че не съдържа тежки метали с своя електролит. Той също съдържа електролит, но е малко по-различен. И така, извинявам се. Ето това са някои от ключовите характеристики на ултракондензаторния или черият E-Bus. Както виждате, производствената гаранция е 10 години и това е една от главните разлики също, защото ултракондензаторите има такава производствена гаранция, доколкото на батерията е по-малко, наполовина или малко повече. Разбира се, пробега от 40 до 70 км с едно зареждане. Или тези 24/7, които съм ви сложил, сега ще се опитам да ги обясня достатъчно разбираемо. С едно зареждане, единично, имаме пробег от 40 до 70 км, в зависимост от капацитета на ултракондензатора, разбира се. 24/7 може да оперира самия електробус, ако техническото решение е направено по толкова добър начин, че идеята е цялата на това с ултракондензаторната технология. Да имаме в началото и в края на линията по една зарядна станция и така автобусът може да оперира колкото часове си поискате, като шофьора, разбира се, има почивка накрая, която той ще оползотвори, зареждайки я и пушейки цигара или защото е здравословно, пиейки едно чайче и се качва обратно и започва отново да шофира. Продължителност на зареждане вече говорихме, 57 минути. Енергоефективността, средната консумация, това е реална такава, не е по сорт, някои от колегите тук може да знаят. 1,6 кВт на километър. Рекуперацията ни е доста добра, така сравнение с батериите, защото батериите качват горе-долу до 30%, ние стигаме до 39%. Това е отново благодарение на технологията за бързо разреждане и зареждане. Не изисква контактна мрежа като тролейбусен транспорт. Това е, когато има нужда от подобна инфраструктура, доста повече се успява проекта. С този електроавтобус той ви дава повече гъвкавост, съответно може да оперира на повече маршрути. Да, вече говорихме за температурата, без тежки метали, токсични вещества, пътническото натоварване, абсолютно също като при конвенционалните автобуси. Така, тук е един пример за зарядна станция, която е нужна за електроавтобус с ултракондензатор. Виждате, тези, които са с двата пилона, са малко по-старички. Варира мощността от 150 кВт до 500 кВт. Това е сериозна мощност, затова и толкова бързо се случват нещата.
Втория бус, който е синьо-жълт, те оперират в София вече, е с един пилон и определено изглежда малко по-добре самата инфраструктура на зарядната станция, е по-компактна. Така че това е, гледаме да сме по-компактни и да се вписваме в инфраструктурата на града. Тук са двата вида пантографно зареждане. Единият вид е отгоре надолу, другия е отдолу нагоре. Като разликата е, че отгоре надолу е когато пантографа се спуска от пилона към автобуса, а отдолу нагоре е когато се издига от автобуса към пантографа и прави съответната връзка, за да се пренесе енергията. Така, системата за мониторинг е на Abritest, като тя ни помага доста да следим дистанционно за наблюдение, диагностика, следи всичките изброени параметри там, консумация на енергия, на електрически системи, климатични, бордова електроника, абсолютно всичко, състоянието на грешки на всички системи, спирачки, врати, окачване, GPS. Както споменах, това ни помага изключително много, за да можем да предвиждаме грешки и да ги отстраняваме преди да са станали реално. Другото, което ни дава е пътническа натоварване скорост, ускорение, местоположение, поведение на задачи. И тук вече малко ще ви разкажа за портфолиото, което ние имаме в Chariot. Имаме вариативност от различни модели. Първите са двата ултракондензаторни, които предлагаме. За момента нямаме пълно портфолио от ултракондензаторни автобуси, като 12 метров ултракондензаторен и 18 метров ултракондензаторен, като за сега имаме тук в България най-много, като цяло по всичките ни продажби са на 12 метров ултракондензаторен автобус. По-нататък ще видите в кои проекти, колко са бройките и така. Следващите модели са батерийни градски електробуси. Както виждате, имаме и по-манички 6 и 8, 12 метрови, всичките, които имаме като ултракондензатор, имаме и като батерийни, разбира се. 8,5, 8,8, като 8,5 продадохме миналата година с кооперация с Столичен автотранспорт. Те вече оперират, 22 на брой са. Тук интересно е да спомена, понеже така разговарях с някои представители от някои общини, които имаха интерес към по-малките ни електробуси, този симпатичния с пампичката, синия. Той е 6,8 метров, като ние предлагаме различни конфигурации на седалки, така че ако имате въпроси, заповядайте на щанда ни, за да може да обсъдим по какъв начин може да ви помогне този автобус, защото при вашия случай с паркирането, ако трябва да влезна в този контекст, в тези общини, приморските главно, може да се направи обособен паркинг, който да е извън града и този електробус да върши работа като шъфробус, който да вкарва вътре всичките туристи, които искат да ходят на Гратина, на Слънчев бряг или където си поискат съответно. Тук са останалите модели на батерийните градски и междуградски електробуси. Тук нещо интересно мога да спомена, освен че имаме 18 метров батериен, разбира се, имаме и 12 метров батериен междуградски автобус или така наречените колчове. Те вече има продадени в Белгия, така че Западна Европа вече гледат към колчовете и междуградските автобуси за транспорт на малко по-големи разстояния, разбира се. Следващия слайд представя нашето присъствие на пазара, което ще влезе в детайл след този слайд, разбира се. Като вече споменах някои от проектите, 22 батерии в София, 3 в Габрово, както господина от община Габрово каза, 49 ултракондензаторни в София. И тук е важно да спомена, че имаме над 1000 електробуса от абсолютно всички разновидности, продадени в Израел и Тел-Авив, които оперират от, мисля, че 2017, като по-надолу също ще спомена така с повече подробности. Отделно от това имаме доста пилотни проекти, които целят да рекламират ултракондензаторната технология, защото тя не е толкова позната. Защо говоря повече за ултракондензаторна технология, а не чак толкова за батерии? Просто има едно разбиране, което е, че батерийната технология е конвенционалната електрическа такава. И за това искам да ви запозная и целта на тази презентация е да научите нещо ново, да вземете нещо полезно за себе си.